реших да правя кукли? Ами, реших случайно защото имам две прекрасни внучки, на които исках да си правя аз играчките. Аз да им правя ръчно изработени играчки, защото играчките от магазина горе-долу издържат около 20 минути, няма и толкова в тяхните ръце, а моите кукли вече години наред са живи и здрави от тях. Без дрехи съответно, защото те дрехи не търпят, ама живи и здрави са поне. За вложения труд е много труд е да направиш една кукла, но пък няма как да го платиш този труд, защото аз казвам, една кукла струва много дни от живота ти, които няма да компенсираш. Това я превръща в безценна, защото ти тия дни не си ги загубил, но не можеш да си ги върнеш. Така че заплащането трудна работа, но пък смисъла, в което за мен е смисъла в това творчество е личното ми удовлетворение. Искам аз да се чувствам удовлетворена от това, което правя. Аз не ги правя с непременното очакване, че ще ги продам. Аз ги правя, защото ми е удоволствие да ги правя. Аз съм вглъбена, аз потъвам в този процес. Така че това е за мен.